Как се казва? На колко си години? Ами, я ми кажи, кой празник най-много харесваш? Чакай, ще ти кажа няколко. Коледа, Великден, рожден ден или имен ден? Рожден ден! Това рожден ден кога е? Знаеш ли си? Кога е? Кажи. Днеска ти е рождения ден. Ето, получаваш подарък от нас, един пъзъл Мики Маус. А кой е най-хубавият подарък, който си получавал? Този Мики Маус? Или друг? Това е най-хубавият подарък, който си получавал? Супер! Благодаря ти! Ей, да оздравяваш скоро, бързо, дай една ръка. Дай така пляс. Дай сега и с другата ръка. С другата ръка. Айде, помахай на камерата, прати една въздушна целувка. Браво, приятели!